отдават на концесия двата най-големи паркинга в Хасково за още 10 години. Напрежение пред ТЕЦ Марица 3, след като централата в Димитровград отново започна да работи. Четвъртокласник от Хасково с 100 точки на матурата по математика. На 10 юни, добър вечер с новините на ЕТВ. Двата най-големи паркинга в Хасково да бъдат отдадени на концесия и през следващите 10 години. Това реши днес Общинският съвет. Договорът на фирмата, която ги стопанисва в момента, изтича в началото на месец септември. До тогава трябва да се разиграе и новия търг. Близо 20 години М-Комфорт държи под наем едни от най-апетитните паркоместа в Хасково. През септември тази година обаче договорът на фирмата с общината изтича, а съветниците днес трябваше да решат дали паркингите ще продължат да се дават на концесия или ще останат на общината и ще бъдат включени в синята зона. Темата предизвика дебати. Някои от съветниците смятат, че е най-добре паркингите да се отдават под наем. Други пък, че е редно общината да ги стопанисва. Това са единствените пари от паркинги, които влизат пряко в общинския бюджет. В общинския бюджет от синя зона не влиза нито една стотинка. Няма и да влиза скоро. Следващите 10 години, особено на паркинга зад 21 век, не може да се направи никаква инвестиция, нищо. Втория ми мотив е, че спортментите трябва да бъдат управлявани от синя зона, тролейбусен транспорт. Изобщо не е вярно, че на който и да е от двата паркинга не може да бъде реализирано нищо следващите 10 години, ако бъде отдадено под наем, защото в договорите те са типови на община Хасково, там има клауза, че приеди какви си обстоятелства, договорът се прекратява. Така че смятам това абсолютно за неаргументирано. Тук има едно интересно предложение, на база на което да влизат пари в общината, и то много. Преди години в Общинския съвет имаше една много интересна идея, която е хубава да се изгради. Даже бяха дошли инвеститори, които бяха готови да инвестират те срещу определен процент, да се изгради един 6 или 7 етажен паркинг, голям, по всички европейски правила. Сега може да има и финансиране, което да бъде към общинско предприятие, тролейбусен транспорт или отделно такова. Точката за паркингите бе включена в докладната на кмета Станислав Дечев за общата годишна програма за управление и разпореждане с общински имоти. Виктор Годжов от БСП предложи тя да отпадне и да бъде гласувана на следваща сесия като отделна докладна записка. Това обаче не бе прието. 11 гласа за, 6 гласа против, 16 гласа въздържали се. Предложението на господин Годжов не се приема. Сега преминаваме към гласуване на докладната записка по точка 8 от дневния ред. Така Общинският съвет реши двата големи паркинга до комплекс 21 век и до хотела Ида с общо 145 места да бъдат отдадени под наем за срок от 10 години срещу първоначална цена от 5438 лева без ДДС на месец. Предстои кметът да издаде заповед за определяне датата на търга, както и сроковете за подаването на офертите. Общинските съветници от БСП за България поискаха оставката на председателя на Общинския съвет в Хасково Таня Захариева. Това стана на импровизирана пресконференция след края на днешната сесия. В ранния следобед днес шестимата общински съветници от БСП се събраха пред зала Хасково, за да поискат оставката на председателя на местния парламент Таня Захариева. Като мотиви те посочиха най-добрата организация на работа и многото допускани грешки в докладните записки. През изминалия месец знаете, че не проведохме редовно заседание на Общински съвет Хасково, но пък госпожа Захариева вече два пъти в продължение, само в рамките на 10 дена, свиква нас, колегите общински съветници. Като тук има нещо, което е изключително обезпокоително, а именно лошото разпределение, да кажем, че абсолютно неравномерно сесийното разпределение бе представено на нас, колегите. Защо? Защото в първото заседание имаме само една точка, свиква се извънредно сесийно заседание, на което госпожа Захариева не отговори колко всъщност трябва да струва на Хасковли от бюджета. В същото време обаче 9 дена по-късно ни представя на вниманието 42 точки. Заради неефективното управление от БСП започват консултации с всички представителни групи по повод избора на нов председател. Това е въпрос, който изисква разговори. Това е въпрос, който изисква широка обществена подкрепа. Тая подкрепа трябва да се намери в рамките на Общински съвет Хасково и групите, които са представени. Нека проведем с всички консултации,
ние не държим да бъде наш представител, председателят. Ние държим да бъде такъв представител, който взема под внимание не само работата на Общинският съвет, но и уважението към нашите съграждани, както и към другите институции в държавата. Таня Захариева заяви, че няма да си подаде оставката и че обвиненията към нея са неоснователни. По правилника за организацията и дейността на Общински съвет имаме да проведем 6, минимум 6 заседания през годината. Това е и задължението на председателя на Общинския съвет и съгласно ЗМСМА. Т.е. да насрочи минимум 6 заседания. Тогава, когато има достатъчно докладни записки, които да се разгледат на заседанията. И други случаи сме имали, когато през даден месец нямаме заседания, когато не са подготвени докладните записки. Нормално. Относно извънредната сесия и похарчените за нея средства, Захариева обясни ситуацията така. Имахме получено писмо от заместник министъра на здравеопазването, който мога да кажа, че отправи настоятелна молба да проведем извънредна сесия, за да може да се излъчи представител за изработване на областната здравна карта. По думите на БСП, за извънредното заседание са похарчени близо 30 000 лева от данокоплатците за възнаграждение на общинските съветници. Захариева обаче уточни, че от ГЕРБ, ДПС и България са се отказали от парите, а останалите не са. Все още обаче нито един съветник не е получил възнаграждение. Напрежение и недоволство, след като ТЕЦ Марица 3 в Димитровград отново започна работа. Това накара димитровградчани да излязат на спонтанен протест късно с нощи. Недоволството продължи и днес. Междувременно стана ясно, че екоминистърът Сандов е подписал ново комплексно разрешително, с което на практика спира отново работата на централата. Вчера след обед в профила си и във Фейсбук министър Борислав Сандов съобщи, че е подписал новото комплексно разрешително на ТЕЦ Марица 3. Според него така изискванията към предприятието са завишени и за да може да работи отново, топлоцентралата трябва да отговаря на тях. На практика, според министъра, отново се стопира работата на предприятието, след като дейността му бе разрешена от Върховния административен съд. Има едно условие, номер 2.1, в което на ТЕЦ се разрешава експлоатирането на работния котел единствено само след писмено потвърждение от страна на РИОСВ и Хасково. А такова потвърждение от наша страна към вчерашния ден не беше дадено и въпреки това ТЕЦ Марица 3 беше включил мощностите си. Според ръководството на ТЕЦ обаче, министър Сандов не е подписвал комплексно разрешително, защото то се издава от Агенцията по околна среда. Според Семерджиев, министър Сандов е отхвърлил жалбата на гражданин срещу документа, а това е довело до влизането му в сила. Според министъра, според РИОСВ, това влиза в сила новото комплексно разрешително. Но това е според тях. Според нас все още новото комплексно разрешително не е влезло в сила, тъй като има срок за неговото обжалване. Всеки знае, че един акт влезе в сила, след като изтече срока да бъде обжалван. Късно с нощи комините на ТЕЦ Марица 3 отново започнаха да пушат. Това доведе до недоволство на гражданите, които се събраха пред топлоцентралата. На място е пристигнала полиция. През нощта на съвместна проверка пристигнаха и областния управител Катя Панева и директорът на РИОСВ Наталия Пачеманова. Извадете документ. Покажете го. Няма да ви покажа нищо. Как няма да ни покажете? Предикайте тогава жандармерия да го затварят това нещо, което да забравя. Това е опит за убийство, да сте ни се. И днес недоволството продължи. В следобедните часове пред топлоцентралата отново се събраха граждани. Измежду тях и IT-специалистът Димитър Карайванов. Пускането на ТЕЦ отново в действие е против закона. И аз съм тук в абсолютно неорганизирана акция, като частно лице да изразя своя протест. Къщата ми е на километър от тук по права линия, докато ТЕЦ работеше абсолютно всяка вечер. Дворната ми маса се обливаше с пепел, можех да си напиша името върху нея с пръст. Когато ТЕЦ беше спрян, този феномен изчезна. Гражданите внесоха и отворено писмо до председателя на Общинския съвет Гергана Кръстева и деловодството на Общински съвет Димитровград. Те настояват от поста заместник-председател на местния парламент да бъде освободен Юлиан Семерджиев, който е юрисконсулт на ТЕЦа. Не може да защитава ТЕЦа, който
всички знаят, че замърсява. Той да казва, не замърсява всичко, пък същевременно града да му плащаме заплатата, която не е заслужала и която вреди на града. А пък ни един вид го храним. Ако е мъж, да се подаде оставката сам, ако не е, Общинския съвет да гласува смяната му. От регионалната инспекция по околната среда и водите съобщиха, че са получили повече от 10 сигнала, след като ТЕЦ отново стартирал дейност и започнаха поредната си проверка. От ръководството на топлоцентралата са категорични, че спазват закона и новото разрешително все още не е влязло в сила. От днес Юлия Чортленева вече не е заместник областен управител на Кърджали. Тя бе освободена от своя пост, защото бе назначена от квотата на партия Има такъв народ. Заместник областният управител на Кърджали Юлия Чортленева е била освободена от поста си с заповед на министър-председателя Кирил Петков. Тя влиза в сила от днес, 10 юни, потвърди самата тя. Да, тя е пристигнала късно с нощи в администрацията. От днес съм освободена. Просто това е нормална стъпка. Е абсолютно очаквано. Аз вчера очаквах до края на деня, до 5.30, но той е дошъл по-късно. Чортленева бе назначена на поста на 25 януари 2022 година. Очаква се на предстоящи коалиционни съвети да бъдат определени имената, които ще заемат местата на освободените представители на Има такъв народ. 18-годишен сириец без шофьорска книжка е задържан за трафик на нелегални мигранти. Групата е открита при полицейска проверка в Хармалийското село Черепово. На 9 юни полицаи са провели специализирана операция по линия на противодействие на незаконната миграция. В Хармалийското село Черепово униформени служители от управлението са спрели за проверка лек автомобил, шофиран от 18-годишен сириец с регистрационна карта на чужденец. При справка е установено, че е неправоспособен. Той е представил на служителите румънски талон за регистрация на колата, но е констатирано, че поставената регистрационна табела отговаря за друго превозно средство. В автомобила са били трима мъже без документи за самоличност, които се представили за сирийски граждани. По техни данни са на 31, 39 и 18 години. Приведени са в специалния дом за временно настаняване на чужденци в Любимец. Водачът е бил задържан до 24 часа, а в последствие му е взета прокурорска мярка на задържане за срок до 72 часа по образувано досъдебно производство. Стилян Тюрдиев от основно училище Свети Климент Охридски е с пълен брой точки от матурата по математика за четвърти клас в област Хасково. Това е пореден успех от националното външно оценяване на възпитаник в учебното заведение. 10-годишният Стилян е отличникът на випуска в средно училище Свети Климент Охридски. Ученикът е изкарал 100 точки на матурата по математика и 81 по български език. Чувствам се много горд и даже леко изненадан. Защо? Ами не знам, защото то децата ме питаха как получи 100 точки, как получи 100 точки. И аз казах, не знам, просто написах и го проверих. Стилян е ученолюбив, прилежен, изпълнителен и много интелигентен. Затова и резултатите му не са изненада за неговия класен ръководител Силвия Енчева. Честно казано, от него очаквах такъв резултат, защото той винаги е показвал отлични резултати на самостоятелни работи, които сме правили, винаги е имал отлични оценки, така че очаквах такъв резултат и затова съм изключително горда, че той удовлетвори моите очаквания и постигна 100 точки на националното външно оценяване. На фона на ниските резултати на външното оценяване по български език и математика за четвърти клас в област Хасково, средно училище Свети Климент Охридски е с най-висок успех. Особено удовлетворена и горда с учителите в нашето училище и с учениците, които полагат наистина много труд. И аз си направих труда пък да анализирам резултатите от предишни години. Нямаме намаляване на при нас. Значи, онлайн обучението в нашето училище не е оказало отрицателен ефект върху резултата на учениците, с което аз безкрайно много съм горда, защото са положили максимални усилия и са направили така работата си колегите и учениците, че да върват напред въпреки пандемията и въпреки трудностите, които ни съпровождаха.
От ръководството на Климент допълват, че за поредна година училището е начелно място по резултат на матурите по български език и математика за четвърти клас. Очаква се и оценките от националното външно оценяване за седми клас да бъдат едни от най-високите. Зрелостниците от Смолянска област за поредна година се класираха в първата тройка по резултати в страната на двете матури. Те се наредиха втори веднага след София град. В същото време четвъртокласниците от региона заеха първото място на националното външно оценяване. Въпреки онлайн обучението за поредна година, смолянските зрелостници накараха учители и родители да се гордеят с резултатите им. Ние сме на второ място в националното класиране, като тази година се явиха 685 зрелостници. И бих добавил по български език и литература успеха на областта 4.13, малко по-високи от средния за страната. На така наречените малки матури резултатите на четвъртокласниците са най-добри в страната. Предишни години това се случва. Ние поддържаме една устойчивост на тези резултати, да сме винаги в челната тройка по успеваемост на това външно оценяване. И разбира се, това го отдавам на добрата работа на учителите, отговорното отношение на учениците към обучението и разбира се, подкрепата на родителите на тези ученици. Лично образователният министър Николай Денков похвали смолянските ученици и учители и посъветва другите региони в страната да потърсят смолянската формула за успех. И формата на успеха е постоянна работа, а не проформа, така да кажа. Запрянов очаква на предстоящите изпити учениците от 7 и 10 клас също да покажат резултати по-високи от средните за страната. Зрелостниците в област Кърджали са показали лоши резултати на матурата по български език. Около 25% от явилите се на изпита не са успели да го вземат. Резултатите идват след като четвъртокласниците в региона също се представиха зле. Предстои препитването за 7 и 10 клас. Какви ще са мерките? Вижте. Отявилите се 1016 12-класници по български език и литература, 260 са оценени със слаб 2. Отличните оценки са едва 35 срещу 135 през миналата година. Резултатите отвеждат област Кърджали на 21-во място в страната от 29 възможни. На фона на поредните ниски резултати предстоят още изпити. Национално външно оценяване за 7 и 10 клас по български език и математика, които ще се проведат съответно на 14 и 16 юни. Имаме се ученици, които ще се явят на национално външно оценяване за областта, около 1200 ученика, разпределени в 54 училища. Ангажирани за провеждането на изпита са около 533 учители, които са длъжностни лица или квестори, осигурени за безопасното протичане на изпитите. Заявилите желания по английски език са малко, за това изпитът ще се проведе в две училища в областта. Също така предстоят изпити за проверка на способностите. Имаме училище Владимир Димитров Майстора, което има прием по профили изкуства. Проверка на способностите по изобразително изкуство изпита ще бъде на 21 юни, а по музика на 22 юни. От регионалното управление по образованието предупреждават, че подобно на матурите отново ще има засилени мерки. Отново се извършва видеонаблюдение, отново се извършва мониторинг на място и контрол от страна на регионално управление. Също така във връзка с COVID-мерките, които отпаднаха, но въпреки това регионално управление на образованието има ангажимент преди провеждане на всеки един изпитите от национално външно оценяване да иска информация от регионална здравна инспекция за това дали има карантинирани ученици, подлежащи на явяване на национално външно оценяване и в зависимост от това има или не се предприемат мерки по указания от Министерство на образованието. На изпита по български език за 10-ти клас ще се явят 1136 ученици в 26 училища. Той ще започне в 9 часа и ще е с продължение 90 минути. 12 души преминаха успешно изпита за водни спасители на басейн в Хасково. Само един курсист не го издържа. Той ще има възможност да се яви на поправка. Готови? След 3-седмично обучение, днес 11 младежи и 2 девойки се явиха на изпита за спасители в басейн. Всеки от тях бе на възраст между 18 и 20 години. Изпитът премина под зоркия поглед на членовете на водно-спасителната служба към БЧК. Добре, следващите да вземат. Практическият изпит включваше 50 метра плуване свободен стил, извлечене на удавник на 25 метър.
20 метра плуване под вода, спасителни хватки, скокове, трамбовка, оказване на първа до лекарска помощ. По традиция хасовите спасители са винаги добре подготвени. До момента този курс показват много добри умения, плувни за сега. Сега в момента наблюдаваме техническите им сръчности. Надявам се, че там ще покажат своите добри умения. Първа серия да се изпратят манекен. Теоретичното препитване включваше 30 въпроса. Сред явилите се на изпита днес бе 18-годишният хасковлия Никола Кръстев. За лятото е удобен начин да се изкарат пари, да имаш какво да правиш, пък и самата задача, въпреки че е отговорно, помагаш на хората. Никола бе сред заявилите желание да изкарат надграждащата подготовка за спасители на море. За по-високото ниво обучението ще бъде още 2 седмици. Също така се полага един допълнителен приемен изпит, за да демонстрират тези умения новите кандидати за новото ниво. И ако покрият тези нормативи, продължават с подготовката и съответно след около 20 дни ще има заключителен изпит вече за спасители на море. Дипломираните спасители могат да започнат работа на съответното място още от утре, заявиха от водно-спасителната служба. В Смолян днес бе открит първия фермерски пазар в областта. Инициативата е на общинската администрация. Целта е смолянчани да получават качествена стока директно от производителите, а самите земеделци по-лесно да реализират продукцията си. Скромно с малък брой производители и зеленчуци бе открит първия фермерски пазар в Смолян. Тази прогноза, този код червено, който обвиха за Смоленска област, имам 5-6 производители, които ми съобщиха, че няма да могат да пристигнат поради съображение от лоши метеорологични условия. Иначе имаме записани 13 участника. Въпреки това, търговията вървеше с пълна сила, а пред някои павилиони дори се извиха опашки. И много хубави продукти има. Какво си купувате? Козе сирене и козе мляко, кисело. Цената как? Еми добра. Производителите бяха доволни, че вече имат място, на което да предлагат продукцията си. До сега продаваме предимно през интернет. За първи път сме на такова изложение. Надявам се на някаква публичност, да ни видят хората, да ни забележат, за да може да си купуват от нас. Пазарът ще се провежда всяка събота, като на него се очакват производители и занаятчии от цялата област. Много хора искат да има пазар, така че смятам, че производителите ще бъдат активни и ще бъде успешен. Мисля, че за следващите участия нещата ще се подобрят. Истина, че таксията е изключително приемлива, 1,50 на квадратен метър, което е символично. От сега се обмисля създаване на сдружения на производителите и изграждането на пазари и в други градове в областта. 1350 лева събра благотворителната изложба «Деца помагат на деца». Средствата ще бъдат дарени на Центъра за комплексно обслужване на деца с увреждания и хронични заболявания в Хасково. С парите ще бъде закупено допълнително рехабилитационно оборудване. Благотворителната изложба се проведе в двора на Центъра за развитие и интелект. Инициативата е посветена на няколко празника – дните на детето, приятелството и околната среда. На място се предлагаха десетки рисунки, пана и ръчно изработени сувенири. Целта на тази инициатива е всеки от вас, от нашите гости, да си избере рисунка или сувенир, или каквото му хареса за спомен от нас. И според възможностите и желанието си може да пусне парички в кутията, която е там в самото начало. В благотворителната изложба бяха включени над 250 произведения на деца от Хасково и областта, Кърджали и дори София. В инициативата се включиха десетки училища, детски градини и школи. Ще бъдат използвани за дооборудване на нашия рехабилитационен център. Става дума за Центърът за комплексно обслужване на деца с увреждания и с хронични заболявания Хасково. Инициативата е провеждаме съвместно с Център за развитие и интелект, нашите домакини и сайта моетодете.com. В Центъра за обслужване на деца с увреждания и хронични заболявания е извършена рехабилитация на повече от 60 деца от началото на годината. Той обаче има нужда от още оборудване, за да може да помага на повече мълчугани в нужда. За
За доброто настроение по време на изложбата се погрижиха децата от ансамбъл Златна Траки и певческа школа Зора Зорничка. Творбите ще се предлагат в Център Интелект до 20 юни и всеки може да се включи в каузата, като закупи някой от тях. На 22 юни на площад Спартак ще има и голям концерт в помощ на Центъра за комплексно обслужване на деца с увреждания и хронични заболявания. Джем Демирев е републикански вице-шампион по бокс за младежи. Състезателят на свиленградския клуб Армата загуби финалната среща в категория до 63 кг и половина. Демирев допусна поражение от Стоян Златанов. Баскетболният Хасково е на полуфинал в решителния турнир на Б група. В първи мач от финалната осмица тимът, воден от Янко Желев, победи Чардафон. Баскетболистите на Хасково продължават защитата на титлата си в Б-група. На четвъртфиналите действащият шампион надигра категорично отбора на Чардафон. Хасковли спечелиха с 98 на 65 точки. За успеха на воденият от Янко Желев тим най-резултатен бе Динко Христов. Топ-реализаторът на тима завърши срещата с актив от 32 точки. 19 добави Владимир Георгиев, а с по 10 точки завършиха и Вайло Тонев и капитана в тази среща Виктор Колянов. За Чардафон 17 точки отбеляза Мартин Миланов. Деян Лозев се завърна в тима на Арда. Той подписа договор с отбора на сините за 2 години. Това е третия престой на защитника в клуба от Кърджали. Деян Лозев подписа 2-годишен договор с Арда. Хасковлията облича екипа на отбора за трети път в кариерата си. Лозев е провел среща с спортния директор Ивайло Петков, на която двете страни са уточнили параметрите на контракта. За последно защитникът игра в ЦСКА 1948, където премина именно от Арда. През 2019 пък отново от кърджалийския тим той осъществи трансфер в Левски. В крайна сметка Лозев вече е част от родопския тим и започна подготовка. Както вече стана ясно, тя ще продължи в Кърджали до 18 юни, са когато е предвидена първата контрола на елитния тим. След това футболистите на Арда ще заминат за Боровец, където ще останат до 1 юли. Председателят на Постоянната комисия по спорт, туризъм и младежки дейности към Общинския съвет в Хасково Красен Ангелов подаде оставка. Причина за това стана разногласието по въпроса за промени в наредбата за подпомагане на детско-юношеския спорт. Ябълката на раздора в комисията е станала наредбата за подпомагане на детско-юношеския спорт. Отдавна наредбата в Хасково търпи критики от не един и двама председатели на клубове. Заради това през последните месеци на миналата година отново били организирани срещи, на които са били обсъждани и прецизирани нови изменения на начина за оценка и предоставяне на субсидиите. Изменения, които впоследствие да бъдат гласувани от Общинския съвет. За моя най-голяма изненада, по време на гласуването, господин Георгиев, с когото оформяме това предложение, сподели, че трябва да се домислим. В крайна сметка това предложение ние го преработвахме в повече от 3-4 месеца. Изненадах се от доктор Николов, който в момента не виждам, който винаги има отношение към спорта и не подкрепи това предложение. За Здравко, който присъстваше, ми е ясно, че той каквото му кажат, това прави. Заради неразбирателството и поетия от Ангелов ангажимент към спортните клубове, председателят на комисията пожела да си подаде оставката. Наредбата си в този вид, лично аз смятам, че не е действаща. Има много клубове, които злоупотребяват. Новите предложения за председател на комисията бяха за Георги Георгиев от ГЕРБ и Даниел Йорданов от БСП. Аз ви апелирам това да бъде комисия, в която да подкрепите господин Йорданов. Той е човек на спорта. Няма нищо лошо и нищо страшно в това една от комисиите в Общинският съвет да бъде поверена на опозицията. Постепенно обсъжданията преминаха на политическа тематика. От ДПС заявиха, че няма да участват в гласуването на докладната, тъй като няма ли нито един председател на постоянна комисия, въпреки резултатите си на последните до момента местни избори. На местните избори 2019 година Движение за права и свободи спечели 20% от подкрепата на избирателите, 20% доверие, което ни направи втора политическа сила, но от всички 10 комисии ние не участваме в управлението на комисиите, нито една комисия. Дали е в интерес на община Хаско или не, вие преценете. Вие имате ли подготвен човек, който да е председател на тази комисия? Относно въпроса, който зададе Камен, аз смятам, че Георгиев няма смисъл да обсъждаме професионалното му качество. Абсолютно би се справил и
изобщо не трябва да се съмняваме. Ако се чувствате унизени от коалиционния си партньор ГЕРБ в Хасково, разтурете седянката и да отиваме на избори. Да отиваме на местни избори. Ако считате, че в нито една комисия не сте представени така, както трябва. Делян Делчев от ГЕРБ предложи докладната записка да бъде оттеглена и да се направят промени в комисията. Делчев предложи председател да стане Златко Марчев. В разговор без никой да знае ги чух с Тошко, че Златко каза, ако аз стана председател на тази комисия, лично ще даде 100 000 лева за спорта в общината. Да. И Тошко го подкрепи. Ако това стане, и аз ще дам 50. Е, къде ти къде да стоя? Предложенията на председателския стол да седнат Георги Георгиев или Даниел Йорданов не бяха одобрени, тъй като нямаше кворум. Подминаването на гласуването за освобождаване на Красен Ангелов пък разбуни духовете. Уважаема госпожо Захарева, като председател на Общинският съвет Хасково и като юрист, в момента се опитвате да ни вкарате в хипотеза, в която ни карате да гласуваме нов председател, преди да сме освободили старият, което е пълен абсурд. В крайна сметка, искането на Красен Ангелов не бе уважено и той на практика остана председател в оставка. Такива бяха новините днес. Вие останете с програмата на ITV и с прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа.